Уникалната сводеста форма и гладките зоблени ръбове, създадени по модела на традиционните каменни пещи, осигуряват най-ефективна циркулация и разпределение на топлия въздух във вътрешността на фурната за хрупкава коричка и същевременно сочно ястие. Двойно осветление в супер голямата фурна осигурява значителна видимост по време на готвене. По-голяма повърхност на печене с по-големи тъви. Най-голямата грил повърхност, постигната с иновативното разположение на нагревателните елементи за добре запечени ястия. Иновативен патентован електронен модул за програмиране с сензорно управление. Завършен с редица запаметени програми и възможност за запазване на лични настройки. За перфектни резултати само с 3 стъпки. Изключителна скорост на загряване. Рекордните 6 минути за загряване до 200 градуса. Специална функция за безопасно и ефективно затопляне на чини за сервиране. Поддържане на предварително приготвените ястия топли на подходящата за сервиране температура. Изваждащите се телескопични водачи правят наистина лесно както поставянето, така и ваденето на тъвите от фурната, като същевременно дават по-добра видимост над ястията. Динамичната охлаждаща система на фурната, работеща както по време на печене, така и след приключване на готвенето, охлажда корпуса и панелите и поддържа вратата на фурната студена, осигурявайки безопасна употреба. Висококачествената изолация на вратата в комбинация с отразяващо покритие на стъклото подобрява работата на фурната, като същевременно осигурява по-ниска консумация на енергия. Ниската температура на стъклото предпазва от изгаряне при докосване на вратата. Специален ключ изключва всички нагреватели и вентилатора, когато вратата се отвори и предпазва притока на горещ въздух да попадне директно в лицето. Когато вратата се затвори, печенето продължава. Висококачественият емайл, с който е покрита вътрешността на фурната, предпазва от загаряне на мазнините по повърхността. Функция позволява автоматично почистване. Налейте вода в дълбоката тава и загрейте фурната до 50 градуса. След около половин час можете просто да забършите с мека кърпа вече омекотените остатъци.